Знаете ли, че 6 от 10 деца страдат от хиперактивност и синдром на дефицит на вниманието? А знаете ли, че там авторитарните родителски подходи не работят? Наказания, награди, убеждаване, това не работи при тези деца. За щастие, има как да помогнете на детето си, дори и без медикаментална помощ, ако има подобен проблем. Неврогимнастиките се явяват като спасителен пояс при тези деца, защото работата с две ръце едновременно всъщност развива нови невронни връзки в двете полукълба на мозъка, прави мозъка пластичен и се развива един баланс между ляво и дясно полукълбо на мозъка. Сега ще ви демонстрирам как ще направя едно упражнение с неврогимнастики от метода Зигзаг, който помогна вече на много деца, които са с хиперактивност и синдром на дефицит на вниманието. Ето виждате, тук се концентрираме, работим и върху фината моторика с този метод и помагаме на детето да събере мислите си единствено и само в линиите с лява и дясна ръка едновременно. Ако искате да разберете повече за методът Зигзаг и другите ни книжки, можете да кликнете долу на линка и да разгледате. Споделете и с други родители, които имат подобен проблем.